Значи, лично аз съм забранил футболистите да дадат изявление след матча, това не им се сърдето. Поемам цялата вина. И това разбираш колко абсурдно е сега ти да поемаш вината, забраняваш на футболистите да говорят, които са главните виновници за това, което се случва на терена, днес на терена. Да говоря за грешките в терена. Това са грешки, които не искам да коментирам. Това са футболистите на Левски и аз вярвам в тях и се надявам за напред да кажат много един, защото знаем, че след една седмица отново ще трябва да ще Да, Батов казва, че ще ги отгони, че изпира парите. Нека да стигнем до зимата, тогава ще коментираме такива неща. Сега казвам аз, всички сме работници на Левски и сме дължни да даваме най-доброто сервис. Христо, защо да... Курс на Левски! Ти казваш, че сте За 6 минути влязаха 3 гола, може би това е така... Ти трябва да си претръпнал от това, не го приемай. Това ма ти викат, говори си какво. Още, че слизат хора от вип-ложите, така наречени вип-ложите. Както да е, тива са ни випове. Това може би така да ни дойдат. Как ще излезе Левски от това състояние? Как не според тебе? Знаеш ли начина, това ли са хората, тези футболисти могат ли да кажат нещо по-добро, даже да те скарат? Не може да повече да правят. Вижте, сега в момента и изводи генерални да правим, това ще е нелепо и според мен ще е нелепо. Това са футболистите на Левски. Те ще играят с това. Ще седнем ръководството, ще решим какво е бъдещето Левски. Нали знаеш, че няма да ти повярваме, Ицо, за това, което говориш? И до кога футболистите ще се крият зад гърба твоя, на Наско Сираков, на Боримиров, на Батков? Няма как да ти повярваме сега. Днес е средата на сезона, ние не можем да предприемем каквото и да бъде. Защо да го предприемем в началото? Левски стигна до място на своето.